Здравейте хора, аз съм Сисока. Днес ще снимам на Clash of Clans. Какво? От този интернет. Добре, ще спра клипа на пауза. Чакайте, ще заради бързо сега. Това, ако ще гледате на Clash, това е неговата база. Ако не е ден, напълно. Пак интернет! Съжалявам, че не е имало епизод, но бях болен, болеше ме корема, беше ми лошо и така. Какво имаме? Аз съм Ръж, майче ви каза. Толкова 4. Това е моите поредича. Количка. Извинете ме, но ще кикна. Ето така кикам. Имам бомба. Не, толкова път. What the fuck? Тъсъм. Какво? Ах, че трябва? Да. Как участвам във войните, бе? What the fuck? Анджеличи. Аз пак имам 300 димове. Това как ще ме? G-Mine Level 2. Yes. G-Mine Level 2. Хора. Това ще ми почнем света. Имам кръшър. Ще направя една битка. Да си взема бонуса. Да си взема парите. Това не е бонус. Това че има... Това ще е малко трудно. Я помня. Ще ги решим. Бутне за къщата. Имаше да ми бутне къщата. Не, там какво има? Това нищо не има. Интернет. Не, имаш бомба. Пак 36%. Ще спра клипа, когато... И ето хора, пак сме тук. Интернет. Опа, Виктор, казах ви, че да, ми вземе тъхато. На неговата атака. Това. Това е втория клип. Утре или не знам кога ще правя един влог. Както казах, аз живея в село. Колко пари, паш пари капки. Не, какво да правя? За къпки. Ще пусна на багатолито. Ще направим и тук една така. Вижте нещо. Гледай колко не. Това от 4 пощах бонус. Това е твърде силен. Нали? Да. Може да го връщам за една. Не, ще го направя. Хайде на... интернет. Ще се върна, когато намеря някой. Пак сме тук, мисля, че намерих някакъв
човек, който не е много труден. Тук ще му тук е палата, тук е чудо. Не! О, shit! Ще се върна. Ще се приближа малко до интернета и така. Ето ни пак хора. Приближих се с наглът на много. Долната стая. Какво е? Ето нещо. Но пак този ден. 27 милиона. Това почти нямаше да има една звезда. Това почти нямаше да има една звезда. 3. Пак ли? Какво? Ето ни пак. Сега. Това не знам къде. Направих няколко атаки. Сега мисля да спирам, защото виждате иконката на интернет. Кое е това, Зен? Да не повярваш! Да ми е спряла! Така. И това е... Това е на ръж. Нека се ръжнем и просто чао!